Продължаваме от студиото на предаването Делници. Темата е избори 2021, 11 юли. Днес наш гост е госпожа Александра Кръстева. Добър ден. Добър ден и на вас, на зрителите също. Вие сте представители на политическа партия Гражданска платформа Българско лято и сте водач на листата в град Перник. Най-напред искам да ми кажете няколко думи за себе си. Ами, аз съм водач, както казахте, на листата в 14-ти избирателен многомандатен район Перник. За себе си мога да кажа, че съм семейна с две деца, работя в агенция Митници, отдел борба с наркотрафика към летище София. Да. Работя в Митниците от 27 години. Не съм се занимавала с политика никога до момента. А защо решихте? Ами, реших, защото припознах идеите на Българско лято. Гражданската платформа Българско лято. Да. Сега ще има и така нови правилници за агенция Митници. Правителството представи подобни идеи. Аз не искам да ви така моля да ни кажете нещо подробно, но явно ще има промяна и във вашата работа. Мисля, че идеите на Българско лято са за изсветляване на всичко, което се случва около българските митници. За това говори в едно интервю и господин Бошков. Да, точно така. Не само в митниците. Идеята на гражданска платформа Българско лято е да се изсветли всяка една сфера. По-скоро, как да кажа, да се изкорени корупцията из основи, защото тя е обрасла навсякъде и не е само в митниците, макар че те са на... обикновено винаги много коментирани. Тези дни се заговори за тях, за това. Да, да, да. Корупция има и в най-обикновено влизане в една администрация. Вие го знаете много Абсолютно, добре. Абсолютно, да. Но това е явление, за което говорим отдавна, едва ли ще стане, но аз се радвам, че вие сте млади хора, специалисти, събрани в Българско лято, които говорят за това нещо. На много други места само се говори как ще се подобри живота, какво ще направят за пенсионерите, какви пари, колко ще се повишат социалните разходи и така нататък. Но корупцията, докато не я има, така си мисля аз, ние не можем да постигнем нищо. Аз също мисля по същия начин. Избрах платформата също и заради това, че като майка, тя приканва всички млади хора да се върнат от чужбина. Като майка на дете, което е в чужбина, бих искала и моето дете да живее тук, да има по-добър в Испания. Хубава държава. Хубава държава е, да. Да не е в Барселона. Да, точно там е. Бих искала и ние да станем. Хубави къщи там. Има там. Да, всичко им е хубаво, но за разлика от при нас... Особено една. Може би, не знаю. Да. Сега искам да ви помоля, защото вие горе-долу разказахте за себе си и за какво ви привлича Българско лято. Това е една сериозна кауза, според мен. Все пак, нека да преминем към нещо конкретно. Вие сте водач на листата в град Перник и региона. Да. Много новини имаше от Перник през последните 1-2 години. Как стоят нещата сега? Ами, много новини проблеми, имаше. Проблеми, решения, екологии, води, да. Основно това е проблема на Перник в момента. Проблемите, както в цялата държава, са също и безработицата, инфраструктурата, но екологията е, може би, едно от първите, челните места за нашата област. За нея мога да кажа, че конкретно замърсяването на въздуха в Перник, ние винаги попадаме в класациите, в челните позиции на тази класация. За съжаление, не са само замърсителите, които са предприятията. Да. Ние от гражданска платформа Българско лято вече сме предприели стъпки в тази посока и сме подали, така да се каже, една кореспонденция към най-големите ни замърсители с молба за диалог с нас. Също така и за срещи очи в очи с гражданите на областта. Но мога да кажа също и, че много голям процент от замърсяването се дължи на фините прахови частици, които са от... домашното отопление през зимния период в града ни. Особено там. Особено там, да. Има, въпреки, че имаме ТЕЦ, той също е един от големите замърсители, също така и отоплението на къщите. Кварталите, които са с къщи, се отопляват изцяло на твърдо гориво. Мога да кажа също така, като забележка по-скоро, че станцията за измерване на въздуха в града ни е разположена в близост до парка. И не зная дали дава реален резултат за въздуха, който ние дишаме в останалата част на града.
Аз мисля, че трябва да се борите това да стане така, че тези въпроси да не ги поставяме повече. Имате ли твърдата увереност, вие като така партия, която се застъпва за справедливо отношение към всеки един от нас, да бъде реализирано? Да, то това е заложено. Да не остане само предизборно обещание. Не, защото в нашата платформа са заложени решения също така. Имаме механизмите, ще работим с най-добрите специалисти, така че ще се стремим. Нали, това е и целта, как ще върнем децата, ако не се борим с тези проблеми. Сега има и някои други въпроси, които са доста интересни. Аз не случайно ви зададох този въпрос в началото за Перник, за екология, за води. Вие бяхте организирали една среща с бизнеса на Перник. Да. Какво се получи в резултат на разговорите, които проведохте? Срещата ни беше преди 3 дни с господин Бошков, чрез видеовръзка. И бизнеса в Перник се оказа много благосклонен към нашата платформа. Задаваха изключително адекватни въпроси и естествено получиха абсолютно, уверение за това, че те ще се развиват много по-добре за напред, ако изберат нашата платформа, естествено. А във вашата платформа какво сте заложили за бизнеса? Защото това, ако няма бизнес, няма и развитие. Да, така е, разбира се. В нашата платформа сме заложили много инвестиции, защото освен, че има Българска агенция за инвестициите, изкоренявайки корупцията, се надяваме също да дойдат и други инвеститори. Нали? Плюс това, града ни трябва да подчертая, че Перник е с огромен потенциал. Имаме възможност за изграждане на индустриална зона, логистичен парк, преди влизане в София. Има сграда на митниците, която в момента не се използва изцяло, тя е със складова база и може просто да едно облекчение за всички да стане с този логистичен център. А те поставиха ли ви конкретни задачи, за които да се борите? Не конкретни задачи, в смисъл нямаме поставени. Ние всички се бориме заедно, екипа ни е изцяло хора от областта и мога да подчертая, че няма нито един, който е бил в политиката до момента. Аз гледах така едно интервю на вашият лидер, господин Бошков, тези дни, който говори доста интересни неща за този закон Магнитски и по-специално за майката на Делян Пеевски, който каза, цитирам по памет, майката на Делян Пеевски се отказа от него, но аз няма да се откажа. Така ли ще се борите с всичко, което смятате, че е нередно? Естествено, че ще се бориме с всичко, което е нередно, което е наложено, още повече от друго място. Така ще бъде и занапред. Да, разбира се. Какво друго е като приоритет на Българско лято? Нека да запознаем зрителите, защото все пак вие трябва да ги провокирате да гласуват за вас. Да. Мога да кажа, че Българско лято, нашата платформа в нея има заложено да, изкоренявайки корупцията, да наложи пряката демокрация, а именно референдумите. Да. При днешните възможности това ще стане много добре и за всички българи, които живеят в чужбина, за да могат те да участват пряко в управлението на нашата държава и в политиката. Така е, но някои от основните моменти от вашата програма ще бъде интересно да ги чуем. Нашата програма е заложила на много инвестиции, на много... В земеделските райони също ще има много, и инвестиции, ще има много борба да се изкорени корупцията и там, защото да бъде прозрачно управлението и евросубсидиите по-конкретно. Например, имаме дори данни, че в нашия регион са ползвани мъртви души, така да се каже, при евросубсидиите и при сключване на договорите. Това, когато стане прозрачно, естествено, че няма. Но вие залагате ли във вашата програма приоритети в развитието на младежките дейности, образование, спорт и така нататък? Да, разбира се. Образованието, спорта, културата също така да не забравяме. Нашите приоритети са абсолютно във всяка една сфера. Един от другите важни моменти за развитието на страната е туризма, който позамря напоследък, но се надявам, че той ще бъде възстановен в близко време. Да, също се надявам. В областта на културата имате ли някакви по-конкретни виждания, защото видяхте какво става с
културните паметници. Някои искат да закриват, да събарят паметници, да се премахват части от историята едва ли не. Аз мога да кажа за нашата област, тъй като не съм специалист по култура, но мога да кажа, че да речем, ние имаме крепостта Кракра, която е един прекрасен архитектурен паметник. Бихме могли да направим нещо и свързано с туризма. Бихме могли да поправим реставрацията, която не е до там красива, така да кажа, нали? Така е, да. И да привлечем туристи по този начин. Това е едно място близо до София. Имаме подземен минен музей. Приканвам всеки, който не е дошъл, да заповяда. Не сме изключително интересно там, място, да. Заповядайте. Така че една близка точка до София, която ще бъде много интересна за всеки турист. Много болен въпрос е и аз се надявам, че вие мислите и по него проблема с бедността в България. Защото все пак ние сме страната на работещите бедни. И към това да прибавим и така грижата за социално слабите. Имате ли отделни така моменти от вашата програма, които засягат по-конкретно тези проблеми? Имаме, разбира се, и точно те трябва да бъдат най-подпомагани. Точно тази сфера, защото те са най-потърпевши в момента, тези хора. Ние мислиме, че в развитието на селскостопанските райони, развитието на тези индустриални зони и подема на бизнеса, както предполагаме, че ще стане, се надяваме това да подобри качеството на живот и на най-бедното население. Така, защото трябва, както вие казахте преди малко, развитието на земеделските райони. Да. Но там наистина живеят доста бедни хора, селата намаляват, демографската криза е ужасяваща в настоящия момент. Трябва да се направи нещо в тази област. Всички говорят, но до този момент никой не го е направил. Да се надяваме, че това ще бъдем ние. Затова приканваме българите да се приберат. Обещавате го пред зрителите. Да, разбира се, пред зрителите обещавам. Затова ще ви помоля да кажете няколко думи за начина, по който би трябвало вече вие работите в митниците. Да. Не трябва ли да се премине към едно електронизиране на всички видове услуги? И всичко да става много по-бързо. Естествено, ще бъдат освободени доста работни места и хора ще останат без работа, но нервите, които губим по чакане, чекиране и така нататък, малко да бъдат понамалени. Да, разбира се. Ние също така в нашата платформа на Българско лято сме заложили електронно правителство. Нали, това е идеята да облекчиме абсолютно всеки гражданин за много вид услуги, всякакви, не само митнически. Също така, това също ще намали корупцията. Наистина ще има много хора, които биха останали без работа, но при едни инвестиции от чужбина пък ще се отворят нови работни места, които би следвало да бъдат заети от тези хора, се предполага. Ще потърсите ли отговорност на всички от прехода за делата, които са извършили, за дереджето, да употребим тази турска дума, до която стигна държавата? Разбира се, че ще потърсим. Това е нашата идея. Защо трябва всичко да е безнаказано и да заминава, а пък да страдат хората? Не е редно просто. В българския парламент вие ще бъдете ли гумен печат, както напоследък наблюдавахме много така фракции? Не мисля. Мисля, че ще си върша съвестно работата, както си я върша и в момента. Ще работя за българския народ. Това е идеята. Един от приоритетите, всички обещават. Важното е вие да се удържите на обещанията пред хората, защото всяка нова формация разчита на това. Мога да кажа за себе си, че до сега не съм обещавала пред хората, защото не съм била политик. Знаеме за обещанията на предишните, пък за моите знаят само хората, които ме познават и знаят, че аз изпълнявам обещанията си. Казана дума, хвърлен камък, както се казва, но другия проблем, който наистина трябва да бъде дискутиран е малкият и средния бизнес, защото той е гръбнака на икономиката в една държава и ако не го развиваме, сега има някакви помощи, някакви заеми ще се дават с облекчен режим, но дали не изтървахме положението? Не мисля. Всичко е поправимо, стига по-бързо да се оттърсим от корупцията, от лошото управление. Дали ще питате хората за решенията, които имате да вземете? Говоря да речем тип референдуми, допитвания. Естествено, това е нашата идея. Пряка демокрация, именно. Всичко да става чрез референдум. Затова могат да участват и всички българи в чужбина.
Така е, но те са малко затруднени. Даже тези дни ни се обаждаха и се притесняваха от Белгия и Германия наши зрители. Дали ще могат да гласуват? Ще могат. Защо да не могат? Има вече мрежи, това позволява. Е, да, но все още нямаме електронно гласуване. Надяваме се да стане. И гласуване по телефона. Аз мисля, че и този проблем с машините, който се създаде, може да изиграе някаква неприятна роля в следващия избор. Надявам се, да се надяваме, че няма да стане. Ето, виждате, че трябва да се помисли и за нещо друго. И да ви попитам, ще се разхождате ли с джипове? Не, аз се разхождам сутрин в гората пеша. Имам куче. Така ли? Да. Осиновила съм си куче и си го разхождам сутрин в гората. Споменахте гората. Да. Един от основните проблеми, който стои пред нашата нация, е поголовното изсичане на горите и продаването на дървения материал в чужбина. Да. Никоя държава не си продава суровината преди да я обработи. Ами евентуално ще спре да си я продава държавата. Ще спре и тази сеч поголовна. Но за това са необходими много усилия и изработването на много закони, които, надявам се, вие с вашата експертиза и с колегите, с които работите, ще я направите. Какви са хората в листата в Перник? В листата са изцяло хора от областта. Различни. Да. От частния бизнес са по-голямата част. Може би аз съм единствения държавен служител, като се замисля. Да. Но всичките сме решени твърдо да се борим и всеки един по някакъв начин е пострадал от лошото да. Управление и за това имаме пък и силите, защото до сега не сме се борили. Използвам случая да ви честитя празника, защото днес е Международния ден на държавната администрация. Благодаря. И това е така важен момент да поговорим, да кажем няколко думи. Трябва ли ни толкова голяма администрация и дали не е необходимо вече да се пристъпи към някакви мерки? Ами според мен чак толкова голяма не. Когато, ако навлезе електронното правителство, това наистина ще премахне доста хора, но пък ще облекчи останалите, които имат нужда. Да. Така че по принцип аз лично съм за всичко да мине електронно. И на финала, какво бихте казали на нашите зрители, които ви гледат в момента? Бих казала да бъдат отговорни, да гласуват на 11 юли и да изберат номер 15. И да ви очакваме и в българския парламент. Да, дано. Благодаря ви да, много. Благодаря. Александра Кръстева, водач на листата на Българско лято в Пернишка област. Купуването и продаването на гласове е престъпление.